Добре дошли! Днес ще си говорим за изборите, които правим, когато още не сме готови. Ранните бракове изглеждат като обещания за вечност, но са тежки и неосъзнати стъпки, които често водят до страдание. Колко пъти сме били на кръстопът и сме избирали без да осъзнаваме какво е нужно, за да растем. Младостта е красива, но трябва да дадем време за себе си, да израстваме. Се женят се и просто не мислят за бъдещето на семейството. Те не мислят за бъдещето на семейството и намира приятелка, и се жени и след това се оставят. 12-13 годишни, 15 не беше от младсенствата, то просто това в момента то е нещо, как да ви кажа, като търговия. Детски работи и накрая детето ходи голо и босно на улицата. Така, това може да се подобри. Там е по-трудно, защото те си имат други такива примерно, ако привички. ги информираме, няма да почнат да мислят по различен начин. Трудно е да се каже. Някои приемат, други не. Защото всеки е различен. Имам съученици, които на 20 години са жени. Много семейства валка, може и пак от младсинство на здравето и свестни са. Бях едва на 15, когато нашите ме ожениха. Не беше по мое желание. В началото си мислех, че всичко ще бъде наред, че имам осигурено бъдеще, но нещата не бяха така. Нямах право на образование, нямах право на лично време. Единственото, което можех да правя, е да стоя вкъщи, да гледам децата, да чистя и да готвя. Един от начините за предотвратяване на проблема е даване на публичност на проблема. Когато се говори в медиите, даже и в правителството, се дава глас на ромските жени. Един от начините да се справим с ранните бракове е чрез официалните жалби и сигнали, подаване на официални жалби до комисиите, използване на горещи линии и портали за сигнали на нередности. Омбудсманът и инспекторът към администрацията също е много добър вариант. Ранната бременност е много труден проблем, който е дълбоко вкоренен в традициите на някои общности и затова няма бързо решение, с което да изкореним изцяло ранната бременност и затова може да се възползваме от пропаганда с цел някакви постери и реклами по телевизията навсякъде да са заобградени с информация, която изцяло ги насочва в друга посока и изцяло с време да промени мисленето им, така че и на родителите да не дават дъщерите си и така нататък.